Здравните власти предлагат четвъртата фаза от вакцинационния план да започне. Близо 52% от българите обаче не възнамеряват да се имунизират, сочи проучване. Над 17 000 българки ще могат да избират дали да получат втората си пенсия еднократно, разсрочено или пожизнено, но при какви условия. 8 коалиции и 25 партии ще отидат на парламентарните избори. На кого и защо отказаха регистрация? Здравейте, вие сте с новините в 18. Първа оставка след трагедията с убитото ток момче. Постът си напуска дългогодишният архитект на район Триадица Иван Шишков. Той подава оставка, въпреки че не е подписал документа, позволил присъединяване на незаконен обект в мрежата. Трагедията и днес стана повод за политическо напрежение в парламента. БСП пак поискаха изслушване на премиера и на столичния кмет. Социалистите ще сезират прокуратурата за интервю на Йорданка Фандъкова, в което казва, че не изключва възможността да има корупционна схема в общината. Пети ден институциите си прехвърлят вината. И никой не поема отговорност за смъртта на 16-годишният Людмил. Незаконните обекти на територията на столичната община продължават да са тема за размяна на обвинения. От район Триадица казаха, че нямат представа кой е подписал служебната бележка, с която е допуснато присъединяването на незаконен обект към електроразпределителната мрежа. Обяснението дойде след упрека на общината към район Триадица и ЧЕС, че с помощта на документ, имащ стойността на билет за баня, са допуснали захранването на нерегистрирани павилиони. Архитект Шишков също няма спомени, защото това е нещо, което е отдавна, и тъй като той не е присъствал в сградата на районната администрация. Той няма как да знае физически кой е положил подписа под тази бележка, която вероятно или не има някаква съпричастност към всичко, което се е случило на датата на фаталния инцидент. Според районния кмет на Триадица, правната стойност на тази бележка е нула. Това обаче успори адвокат Людмил Рангелов, който заяви, че този род престъпления са трудни за разследване, но вина може да се търси на няколко души. И те няма да се разминат с глоби, защото текста на закона вече предвижда от 1 до 6 години лишаване от свобода. Това е силно преувеличено да се нарече една служебна бележка с изходящ номер, с печат и подпис на длъжностно лице, не може да се приравнява на билет за баня. Това е официален документ по смисъла на закона, на наказателния кодекс. А на споменатите вчера от главния архитект на София Здравко Здравков писма към районната администрация с искания за информация за незаконни обекти, район Триадица отговорили с работа на терен, каза още Божилов. И уточни, че списъкът съдържа от 23 обекта, като за 6 са съставени констативни актове, останалите не са открити на място. Дебело държа да подчертая, че търговските обекти, които в момента са предмет на обществена дискусия, не фигурират в този списък. От столичната община отново върнаха топката и веднага отговориха, че писмата били две. Павилионите на булевард Гешов не попадат в обхвата на проверката по второто писмо, към което има приложен списък, защото те не са разрешени от главния архитект на София. Тоест, те попадат в обхвата на проверката на първото изпратено писмо, към което е изпратена празна таблица, която да бъдат систематизирани данните от проверките. А в редакцията днес дойде поредния сигнал за съмнително прокаран ток, вързан към уличното осветление. Става дума за подлеза на булевард България в квартал Бели Брези. Сигналът е изпратен до улично осветление. Очаква се проверка. Здравните власти обсъждат варианти за стартирането на четвърта фаза от националния вакцинационен план. Тя ще протича заедно с втора и трета фаза и обхваща гражданите над 65 години и тези с хронични заболявания. За целта са разкрити 318 имунизационни пункта. Ще се включат и личните лекари. Те вече получиха препоръките на Здравното министерство. 1246 са новите COVID случая за последното денонощие. Въпреки повишените нива обаче, не е отчетен натиск върху болниците. На този етап не се налага въвеждането на допълнителни противоепидемични мерки. Не е нормално и не е човешки да има хора, които чакат да бъдат вакцинирани, в същото време ние да не ги вакцинираме, защото очакваме някой да дойде, а той да не идва. Очакваме да се ускори темпа на вакцинацията, не вакцинационният план не е пред провал. Видите върховете, това са по около 5000 вакцинации извършени на ден. Падовете, ниските падове, това са събота и неделя.
Това са най-вероятно, това са хората, които събота не искат да почиват, не се явяват на вакцинации и така нататък. С този допълнителен контингент, ние считаме, че така този по-малък брой вакцини в събота ще бъде увеличен и ще може да се премине реално и към, реално към масова вакцинация. Бремените жени да не се вакцинират срещу коронавирус. Препоръката е на експертния съвет по акушерство и гинекология. Становища за имунизация на хора от рисковите групи имат кардиолози, ревматолози, специалисти по алергии, кожни и заболявания на кръвта. Препоръките за имунизация на хора от рисковите групи са изпратени на личните лекари, но вие може да ги намерите и на нашия сайт bntnews.bg. Почти година от началото на пандемията всеки втори българин смята, че вирусът е променил начина му на живот с емоционален дискомфорт или с загуба на доходи и работа. Това показват резултатите от последното национално проучване на Alpha Research, проведено в периода 8-15 февруари сред 1007 пълнолетни граждани. И още от обществените нагласи. Едва 1,5% вече са вакцинирани. Почти 10% имат намерение да се вакцинират възможно най-скоро. 37% смятат да го направят, но ще изчакат. Близо 52% са категорични, че няма да се вакцинират. И още от изследването. Близо 34% от участниците в проучването одобряват поетапното връщане на учениците в училище. 28% са по-скоро положителни към решението. Изцяло против са малко над 6%. 24% не могат да преценят. Независимо дали одобрявате или не, 140 000 ученици от 5, 10 и 11 клас днес тръгнаха присъствено на училище. Част от учениците, 30 000 деца от тази седмица учат в малките населени места, уточни за Посвета и у нас просветният министър Красимир Вълчев. Вкъщи пък се върнаха 170 000 ученици от 7, 8 и 12 клас. За кое се беше затъжила най-много? За Маргарита. Маргарита, ти? Ами аз основно за приятелите си, загата, и за учителите също така, и защо за присъственото. Не сме излизали почти грубо 3 месеца от октомври до сега. И по тази причина смятам, че е много по-добре тук всъщност. Защото социалната среда е ценна. Не можем децата 6 месеца да ги държим на електронно обучение. Имат нужда да се върнат в училище, доколкото ситуацията позволява, доколкото е разумно, ще учат присъствено. И други теми от деня. Универсалните фондове ще плащат 3 вида втора пенсии, реши окончателно парламента чрез промени в Кодекса за социално осигуряване. Вноските за втора пенсия ще могат да се местят в НОИ от 1 до 5 години преди пенсиониране. Това реши окончателно парламентът. Общо 4 миллиона 819 хиляди души се осигуряват за втора пенсия в края на 2020 година, сочат данни на Комисията за финансов надзор. Те са акумулирали над 17 милиарда 294 милиона лева. Първите 17 хиляди жени, родени през 1960 година, ще се възползват от втората си пенсия още тази есен, а мъжете през 2024 година. От левицата предложиха хората да могат да прехвърлят партидите си от частните в държавния фонд непосредствено преди пенсионирането. Да защитим осигурените лица, а не пенсионно-осигурителните дружества. Те не избират дали да внасят, те са задължени. От ГЕРБ не се съгласиха. Много добре звучи популистки, но това е един небалансиран подход, защото непрекъснатото и произволно прехвърляне на тези средства би довело до компрометиране елементите на пенсионната система. Председателят на социалната комисия Хасан Адемов също имаше резерви към предложението на левицата. Предлагате откъслечно индивидуални някакви предложения, които по никакъв начин не се вписват в философията на предложения от вносителя проект. Така парламентът прие сложна схема от срокове за прехвърляне на вторите пенсии в НОИ, вариращи между 1 и 5 години преди навършване на необходимата възраст, считано от 1 януари следващата година. Универсалните фондове пък ще плащат 3 вида пенсии. Пожизнена ще получават родените след 1 януари 1960, които имат достатъчно средства в личните си партиди, за да им бъде отпусната поне 15% от размера на минималната пенсия за съответната година. Разсрочено изплащане на сумата за определен брой години ще има и за хората, чието партиди не са достатъчно големи, за да получат пожизнена, но надхвърлят 3 пъти размера на минималната пенсия. Еднократно изплащане е възможно за хора, които имат в партидите си по-малко пари, отколкото е размера на 3 минимални пенсии – 900 лева.
25 партии и 6 коалиции са получили вече регистрация в ЦИК за участие в предстоящия парламентарен вод, обявиха от комисията. Срокът изтече вчера в 17 часа, а документи подадоха общо 31 партии и 8 коалиции. 6 са партиите, на които Централната избирателна комисия отказва регистрация до момента. Сред тях е и НДСВ. Поради това, че не бяха изпълнени условията на член 133 от изборния кодекс, а именно липсваха документи, имаше непълноти, подписките не бяха представени в електронен вариант, т.е. не отговаряха на условията за регистрация. Нерегистрираните партии имат право да обжалват пред вас. За други 5 партии и 2 коалиции, които са представили документите си едва вчера, все още тече проверка на събраните подписи на избиратели, които трябва да са най-малко 2500. За да може всички желащи членове на секционни комисии да бъдат вакцинирани с двете дози и да имат имунитет на 4 април, ЦИК изтегля консултациите за съставянето на комисиите по-рано на 22 февруари, а назначаването за 1 март. Предложението на ЦИК е да бъдат вакцинирани всички резервни членове на секционните избирателни комисии, които партиите и коалициите ще предложат. Възможно е именно резервните членове да формират мобилните секции, обясниха от комисията. Онлайн от чужбина са подадени вече 34 230 заявления за участие в изборите. Добре е всички, които имат възможност, намерението участват да подадат такова заявление, защото това ще е основанието, т.е. броя на заявленията ще бъдат основание за създаване на секции. Мариана Николова е новият вицепремиер, отговорен за участието на правителството в изборния процес на мястото на Томислав Дончев, съобщиха от ЦИК. Интерконекторната газова връзка с Гърция трябва да бъде завършена и пусната в експлоатация тази година. Това също и премиерът Бойко Борисов, който инспектира строежа. Той посочи, че проектът е от стратегическо значение за целия регион, а също и за хранилището в Чирен. Премиерът съжали, че заради пандемията строежът се е забавил, но увери, че вече има график за работата по седмици и дни и интерконекторът трябва да бъде завършен максимално бързо. С колегата Мицотакис участваме активно в инициативата Трите морета. В тази инициатива този проект юг-север до Полша е най-важният проект. Той е 100% диверсификация с различни доставчици, дали е американски втечнен газ, дали е катарски, дали е израелски, дали е... Няма значение. Идва на Александрополис. Бърз поглед към света. Втора поредна вечер демонстранти в Испания протестираха срещу ареста на рапър с противоречиви песни. Пабло Хасел беше задържан във вторник. Той трябва да излежи 9 месеца в затвора. Полицията използва сълзотворен газ и гумени куршуми. По време на протестите пострадаха над 60 души. Испанското правителство обяви, че безредиците нямат нищо общо с свободата на самоизразяване. Протестиращи изразиха подкрепата си към Пабло Хасел с бурни демонстрации в Мадрид и Каталуния. Демонстрациите прераснаха в сблъсъци с полицията. Само в столицата бяха ранени 55 души, 35 от които полицаи. Протестиращите хвърляха различни предмети по силите на реда и издигнаха барикади. Причината за безредиците е арестът на каталунския изпълнител, осъден на 9 месеца затвор за прослава на тероризма и обида на испанската монархия. Случаят предизвика дискусии за свободата на словото. В подкрепа на Хасел беше инициирана петиция, подписана от над 200 творци, сред тях режисьорът Педро Алмодовар и актьорът Хавиер Бардем. Това ми изглежда крещяща несправедливост, абсолютна липса на уважение към основните права. Рапърът, чието истинско име е Пабло Ривадула Дуро, сравнява испанските съдии с нацисти и нарича бившия крал Хуан Карлос мафиотски бос. Хасел трябваше да се яви в затвора на 12 февруари, но вместо това се барикадира в университета в родния си град Лейда. В крайна сметка беше арестуван от властите. На фона на разгорялата се дискусия правителството обяви, че законите, касаещи свободата на словото, ще бъдат по-малко рестриктивни.
При всички въпроси, които проистичат от свободата на изразяване и не носят риск за безопасността на хората, санкцията лишаване от свобода, по наше мнение, е неподходяща реакция в контекста на демокрацията. Случаят на Хасел напомня друг подобен на рапъра Валтоник. Музикантът избяга в Белгия през май 2018 след потвърждаване на присъдата му в Испания за възхвала на тероризма и на баската сепаратистка групировка ЕТА. В Австралия осъмнаха без възможността да четат новини във Фейсбук. Социалната мрежа забрани разглеждането и споделянето на новинарско съдържание в държавата континент. Причината е спорен медиен закон, който ще задължи технологичните гиганти, сред които и Фейсбук, да плащат за медийно съдържание. Как реагираха австралийците, как се аргументираха от платформата и какви биха могли да са последствията от този ход на Цукербърг и компания? Вижте. Потребителите на Фейсбук в Австралия са в информационно затъмнение. В послание на мрежата се казва: в отговор на предложения от Австралия нов медиен закон, Фейсбук ще ограничи издателите и потребителите в Австралия да споделят или да разглеждат местно и международно новинарско съдържание. Причината – до дни предстои да бъде одобрен законопроект, който ще задължи компаниите като Фейсбук да плащат за новинарско съдържание на всички медии по-отделно или ще подлежат на санкции. Забраната на Фейсбук е ужасна. Аз използвам платформата, наваксвам всичко и се информирам за всичко от едно място. И ако преди дни Google сключи договори с няколко медии, то компанията на Марк Зукърбърг избра друга тактика. Според тях действията на австралийските власти показват тяхното неразбиране на отношенията между Фейсбук и медиите. Последните публикуват доброволно връзки към съдържанието си и така печелят. За кратко Фейсбук спря достъпа до държавни агенции и институции, които разпространяват важна информация за здравето и извънредните събития. Премиерът Скот Морисън определи разприятеляването като арогантно и разочароващо, но твърдо заяви, че страната му няма да бъде заплашвана от високотехнологичните гиганти. Google и Facebook са важен елемент от дигиталната екосистема на Австралия. Те са важна част от икономиката. Изяснихме, че искаме те да останат да работят тук. Но изрично посочихме, че ако искаш да правиш бизнес в Австралия, трябва да се съобразяваш с законите в Австралия. Австралия е най-голям пазар за Фейсбук. Компанията вече плаща за определено новинарско съдържание в няколко държави. Според анализатори, социалната мрежа иска да изпревари събитията и тя да диктува правилата. С действията си Фейсбук показва какво би се случило при опит за регулация в нейното поле на действие. Австралия обаче е решила да е пионер в тази сфера и едва ли ще отстъпи. Днес отбелязваме 148 години от гибелта на Васил Левски. В родния град на Апостола на свободата Карлово в този час се провежда възпоменателна церемония. От централния площад в града сега включваме репортерът ни Николай Решинов. Добър вечер, Николай. Николай, за съжаление, професионализмът на колегите понякога бива подведен от техниката. Тук трябва да сложим точка на емисията ни. Следва предаването още от деня с Надя Обретенова и нейните гости. Довиждане!